Жени, знаете ли, Григор Здравков преди известно време тук от това студио метна една бомба, която си викаме, това вече няма как да не е Кьор Фишек. Той каза, че някъде там в Доминикана или в някакви острови българи строят комплекс за 300 милиона долара или евро и някакъв местен архитект се изтървал, попитал там край брега дали може да се изрови брега, за да акостират колумбийски подводници. Викам му, той се е чалнал, нашия иначе сериозен човек. Какво криша? Кажи ми, 7 тона кокаин, това са стотици милиони долари. Само да направим едно уточнение. Първо, архитектът е български и след това го сменят. Да. И той задава следните въпроси. Дали брега може да се рови надолу и откъде и да дадат карта на теченията. Точно е поради тази малко хитринка, която ти имаш възможността да я покажеш. В момента това не е новина, в смисъл, това е поредния опит на тия. Аз ти го казах като хора, които на времето бяха издирвани тук за на ОПГ-та и наркотрафици, след това бяха в Дубай, пък сега чрез баджанашка връзка с големи строители се правят на инвеститори. Нали? И това не е толкова трудно да се разбере, което ти го казах. А сега, на нас такива работи е ни трябва, защото не си имаме управлението на ГЕРБ на тема наркотици. Ако си спомнеш, аз в едно от предишните предавания ти казах, че няма да видиш повече големи пратки за ОВ и наркотици, защото имаме да избиваме оне хероин, дето го бяха хванали. Както виждаш, до тук 4 месеца съм познал пратките, които хващат са половин килограм, 2 килограма. Дайте подводница, кажи ми, имаш ли някакъв коментар, нещо специалист по подводници? Защо тая подводница е на повърхността? Едва ли имаш представа? Аз не мога да ти кажа за конкретната случка, гледах го клипчето. Сега, по принцип, много раз подводните са от 10 години. И много колегите от щатите много добре работят. Кажи ми, 7 тона кокаин с 30 милиони, колко правят? Не е чак толкова голяма цифра, защото зависи, ако ги купуваш на базова цена, там ти излиза килограм около между 10 и 15 хиляди долара. Ние сме го разисквали това в Боливия. Да, пратката е колосална. През нас не минава чак такива пратки. Виж, половин тон е нормално да мине през пристанище Варна, никой да не го усети. Сега, тук теб съм те повикал за друго, заради големия удар, който тук направихме, разкрихме най-голямата фабрика за фалшиви цигари. Ти да видиш. Аз да видя, да. И то в цело труд до Пловдив. Бойко Борисов там пориза, Иван Гешев пориза. Страшна работа, 20 милиона загуби на месец от най-голямата фабрика. И пак хванахме робите вътре, молдовци и украинци, или какви са, или не знам какво що. И пак тартурите... И няма... Сега ще ти кажа нещо, което много малко електронни медии го написаха или по-скоро го спряха. Те са украинци, украинци. Обаче истината е, че това са хора, които живеят в Донбас и с украински паспорти. И някой болен мозък беше решил да извади новината, както за хакера, че Русия ни е внедрила роби да правят нелегални цигари, да прецакат американски производител на цигари, но явно в последния момент е тия, които ги дадат. В момента са се усетили. Сега, тук възникват следните няколко въпроса. Ако си правил репортаж в индустриалната зона на Пловдив, ще виж, че това е доста добра охранявана, почти като военна база. Те питам аз как е оборудвана тази фабрика, как е обешумена и никой нищо не вижда на тия камери. А спомняш си, че преди това някой беше казал, под някой имам предвид, ръководството на МВР или прокуратурата, че тия били влезли нелегално в страната. Чакайте ме, ние нали бяхме спрели нелегалната имиграция. Да. След това се оказа, че били ги посрещнали на гарата. На аерогарата, пък те си влезли нормално, пък те се крили и така нататък. Производството на цигари, освен че това, което сме го коментирали, то е сложен процес. Смисъл, логистика, закупуване на... Преди, излизат тировете с готовата продукция. Ами, попитай го Борисов, това му е за седми път. И се няма... Ние знаем през къде минават, при кои смени, кой пуска тировете. Ти не знаеш, аз знам, в смисъл... Това ми прича. Спомни си, на времето имаше един дет си ловеше собствените амфетамини, след това почна да си лови собствените фалшиви долари, сега лови цигарите на бившото си най-добро другарче. Значи, това е истината.
нещо, което просто сме забрали да го споменем, е, че човек, който в момента обвиняем, достатъчно влиятелен човек, на времето беше платил, за да си има шеф на акциза в ГДБОП. И това ти го казвам, тъй като аз два пъти съм бил на обиски като случайно поемно лице, тъй като това са бившите офиси на СИК, така ще ги начи, никой не се навиваше да ходи. Преди 10 години там, когато правиха ти офиси, тогава пак станеше въпрос за акцизни. Стоките трябваше случайен гражданин да мина аз там и да се разписвам върху портоколите. И случайно не си ти, който чека от няколко часа там да го заберат. Никой друг никой не искаше, не се навиваше. И след това всичко това беше спряно от ГДБОП, акцизна контрабанда. След това той юнак беше голям началник в митниците. Разбираш, и пак по същите тия причини. Сега е същото, само че конкуренцията е платила, за да си сложи пионките по службите и в агенция митници. И не дай да забравяш, че това е седмата фабрика, която хващат. И резултата какъв е? Слухове, че евентуално може да махнат шефа на митниците. Емил решил да стане шеф на митниците и раздава награди, което е пък още по-смешно. За какво раздаваш награди? За това, че 8 фабрики са хванати. То оставаше и да не се хванат. Ама пак... не са ли всичките информация от чуждите служби? Ами аз ти казах част от нещата за последната фабрика, за какво става дума. Добре, че се усетиха да не продължават да твърдат, че руснаците са не ги пратили тия бели роби. Ще ти кажа, защото в Донецк в момента се води война и там не колкото и смешно да звучи, не може да излезеш така да поработиш нелегално, ако не те пратят. И това е истина. Най-малкото украинците ще те приберат след това. Но аз пак задавам въпроса. Кой носи отговорността за тези 8 фабрики? Ма какво значение има, че тя работила само 6 месеца? Ама докато почна да работи, как се вкарват тия последните машини, след като преди това нали имаше 5? Прокуратурата Цацаров почна да ми обяснява как това така е промени на закона. Разбираш ли? В същото време ловът някаква шефка на бюро в подбалканско градче. Това е седно да отидеш да хванеш един стек цигари на пазар и да кажеш, че си направил голяма акция. Да питам сега покрай изборите, защото те вече почнаха да събират пари от митниците. Какво правим с ОПГ-то в София, което е, мога да ти изборя, поне 30 човека. Организирана престъпна група. Може да питаш Веска във Варна какво се случва на тема незаконен внос на наркотици и митнически измами и контрабанда на китайски стоки. Ще го обясни. А едно камено, каквото е в София. И като ги питаш, тия половината, вие за какво работите, как за какво бена са ни пуснали, защото идват местни избори. Не ти как тия пак почнаха да взимат от хероина джи, от всякакви араби, които освен, че занимават с нос на шир потреба от арабския свят и от Китай, тук там е някой хероинче. Ама то малко е, 5 кг, 10, 15, кокаина джи и амфетаминчето, въобще не ги пипаме, там си говори с баце. Той ще обясни как се става милиардер от амфетамини. Спомни си Гриша Ганчев, какво беше казал? Ако към сложим ДДС на амфетамините, някои щяха да платят доста данъци. И както виж тази фраза замря. Е, тя е замряла, защото вече няма финансиране. Официално... Няма ли най-после, и другата фраза, която продължаваше, няма ли най-после прокуратурата да погледне и към нас тук да дойде да проверя, ама тя не идва. Не, няма да дойде, защото ако влязат в София, аз мога да ти твърда официално, че и Министерски съвет продължават да покриват сигнали за ОПГ-та в митниците. Това ти го казвам. Ще ти покажа и входящи номера, защото ние сме гадни, сме ги дали на Борисов сам да си ги разпише, на кой да ги разпредели. Един месец нямаш отговор, човек. Разбираш, един месец нямаш отговор. Прокуратурата категорично не иска да работи по митниците, защото половината ръководство трябваше да е в затвора. Не може да имаш 8. Не може да имаш 8 фабрики и да няма един наказан митничар. Има един, дето се изморил заместник шефа по контрабандата. Не смеят да назначат шеф по контрабандата, защото знаят, че като го направят, този път ще изгори Борисов. Така, няма нищо, абсолютно нищо случайно. А да питам аз какво стана с папката на този, за който и ти и аз говориме, не знам. А компи продължават да нямат решение за двата му апартамента, които са, да кажем, на шефа на агенция митници. Един за 10 000 лева, другия за 18. И сега се чуват как да го извъртат, че то не е нарушен, защото той няма, не било в сферата на какво беше интерес и на влияние. Ти му обясняваш, бе, за 10 000... Конфликт на интереси. Да, 10 000 лева, аз ще окупа този апартамент. Ама тук няма конфликт на интереси. Ами, сега, разбираш ли, това, което гледаш, и особено най-смешното е за хакера, не щяха пак да ни вкарат международен скандал. Тия момчета не разбраха, че това да управляваш МВР не е като да трасеш наркодилорите от Люлин до Моров и Студентски град и да вика всичко е точно. Ти да си чувал за заловен наркодилор в Студентски град за една година? Не. Там въобще няма кокаини, амфетамини. Никога дори не е имало. Сега от мен да го знаеш това. В Свиленград да си чувал акция. Смяташ ли, че местните партийни активисти и за да видиш, че
тук няма скрито покрито, най-вече от БСП, продължават да прибират пари от така наречените куфарни търговци, защото идвали местни избори. Че мен не се на кой ще краде, дали леви или десни, като се краде. И така ще бъде. Това. Е, за това става дума. И последно, поне се изпъчи Зайчарник, там за строежи на Бойко. Декларацията нищо не пише. Ами той нищо не пише. И пет години назад тук съм извадихме му декларация и пак нищо не пише. Е, да, защото според тия зайчарници те били част от стена, която били на бащиния му дом, който, щото той и така нататък в смисъл това. Той и да иска сега в момента някак да ги декларира, защото е получил разрешение за ползване, разрешение за строеж, има някак при 10 години. Ама нали ги виждаш, че те са там и не са част от стена. В смисъл, това си е нормално. Да си чул отговор за трите сигнала на Елена Йончева срещу Бърчеда Ради. Не, те минаха изборите и действително те забраха, че са правили разкрития за Бъртовчеда Ради и затова си позволя да ги заведа моите си сигнали за Бъртовчеда Ради, включително и на Борисов ще му ги прата. Защото той... А, на етичната комисия съм решил, чаках само да се съберат там от ГЕРБ. Не си имат... Да, три сигнала са готови. Барселони на Ради. Те да вземат. Те пък те, нали, били независими, сигурно. Ще ги разгледат. Окей. Уважаеми зрители, май сега е момента. Ето шефа на едната, която е членка, така да се каже, на етичната комисия, а след нея и самия шеф на етичната комисия, за да разберете колко сме отворени, аз като водещ, колко съм така. Дайте ги да ги покажем, защото тази комисия вече наистина се сформира и ще започне да работи. Уважаеми зрители, на конгреса на ГЕРБ, който прози цял един час, беше взето решение чрез промяна на устава за създаване на нов орган. Това е етичната комисия, господин Борисов беше дал срок до сряда, да има 3 дни след конгреса да бъде образувана тая комисия. Този срок не беше изпълнен, така или иначе тия дни комисията беше сформирана с председател бившия вътрешния министър Валентин Радев и членове до скорошния, до преди няколко дни заместник-министър на МВР господин Ципов, както и член госпожа Василева, която беше на времето в един момент екоминистърка. Това е страшния съд, както се казва тази етична комисия, която трябва да се занимава с сигнали постъпили. Ето и госпожа Василева, как Господ я праща. Госпожа Василева, честито или съчувствие за новия пост на страшния съд. Кога ще се занимаете с първия сигнал? Предстои да се занимавам. Съжалявам, но имам ангажимент. Извинявайте. Ясно. Избягвате. Добре. Така че, ето е новата комисия и виждате сега, това е госпожа Василева, а пък шефа е господин Валентин Радев. Господин Радев, ама как не? Ти си новия Цербер, шефа на страшния съд на ГЕРБ. Да, бе, да. Първо, честито. Честито, ама много тежка задача. Тежка. Еми, трябва някакви да свърши, щом така решил. Партията. Щом партията. Както едно време е решил. Може би има нужда такова нещо. Имаме там правила. Ще се опитаме сега да започнем сега с седмица, да видим има ли сигнали, какво има, да подпомогнем изобщо тази работа в партията, да не се случват тези неща, да гръмват скандали или пък ние бързо се чистим. И да бъдем по-внимателни, защото има и читави хора, които може да ги набедиш. После се оказа, че пък не са такива, доколкото може да помним, така сващам аз тази... Аз доколкото разбирам от тук нататък, почте да разглеждате сигналите. Да, да. Всякакви сигнали, които са поступили... Включително са анонимни? Не съм... Там го няма в правилата анонимни, това ще го прецениме точно, защото все пак ние не сме безкрайни, ние сме няколко трима души са там. Не мога да охванем всичко, но основните, големите проблеми, които тежат на партия, които някой е престъпил правилата или морала, или така. Онова, което е възприето обществото, все пак живеем между хората. Законите определят отношенията, но не всичко. Останалото, което е въздуха и хората не го възприемат, да видим ние с нашата чувствителност, дали може да помогнем на изпълнителната комисия и контролната комисия да вземат правилни решения, да ги помогнем и тези хора да напуснат, да не са петно върху партията. Нещо такова ще трябва да направим.